как спортуват известните личности. Вижте фолк-певецът Ангел и неговата тренировка. Добър ден! Добър ден! Може ли да говориш и да вдигаш? Горе-долу, само е много. Момента. Добре, не е момента да говори. О-о-о! Както виждате, уважаеми зрители, фитнесът не е шега работа. Певиците трябва да изглеждат добре, обикновено залагат на изящни подотини в по-женската част на тялото, докато при изпълнителите работата е сериозна. Трябва да трупат мускули. При тях силикона не върши работа. Затова си трябва сериозни упражнения. В момента виждате треньора на Ангел. Му помага и му подсказва. Явно това е някакъв сериозен комплекс. Това комплекс, специален комплекс ли е? Това е специален комплекс кросфит. Тук не тренираме просто обикновени фитнес, бодибилдинг упражнения. Три серийки, примерно с почивка. Тук са интензивни тренировки, включително и тези тренировки включват и някои от тестове за барети, така наречените, и за военни училища. Продължаваме с него, за да го контролираме. Как се справя? Много тези тренировки се дават на военни училища и, например, на барети, на американски тюлени и американците. Кросфитът е спорт, свързан с всички спортове, не е само с типично с штанги. В него има бягане, тичане, както виждате, много динамични работи. Тези упражнения трябва да бъдат повтаряни многократно, да, комплект? Те се правят в кръг, затова се казва кросфит и са за време. Всичките целят, се гони по-добро време и са различни комплекси. Има с качане, с тичане, с бягане, с различни видове штанги и така. То е само за мъже, предимно за мъже? По принцип да, предимно за мъже. То не можеш да пееш само, трябва и добре да изглеждаш, затова трябва сериозен труд. Разбира се. Ангелчо набляга много, но за съжаление не мога съм постоянно с него да го следя как се храни и какво такова, но във фитнеса дава всичко от себе си. А храната също трябва да следим? Много е важна храната, но той не съм сигурен дали се ограничава до толкова, доколкото трябва. Точно така. Не знам после, като му свърши комплекса, дали ще има сили да говори. Оп! Така. Колко е дълъг още този комплекс? Те са 4 кръга. В момента прави третия кръг, още един кръг има. Тези тренировки целят по-качествена мускулатура. В смисъл не толкова на помпан тип и мутърчески тип, колкото по натурално тяло и по-така изваяно. Добре, малко почивка. Почивка. Как сме? Добре. Не е като да пееш, нали? Е, не. Аз добре знам. Защото съм го тренирал преди и знам. Виждаш ли, при жените по-лесно отиват, ще си направят една пластична операция, ще се напомпат и или по сукции като там, а ти трябва да блъскаш. Аз по принцип слушах малко това, което си говорите. На мен целта не ми е да ставам голям здрав, а ние предимно тренираме кросфит и гледам да ослабя, в смисъл да свалям килограми, да ставам повече релеф. Колко време ще стане като теб? Примерно като мен не се знае за колко време може да стане, но много бързо мога да пребия форма за 1-2 месеца, в зависимост как се храни и двете неща, дали се съчетават добре. Значи аз искам само да кажа, че с него се познавам доста дълго време и съм много доволен от него, че се познаваме. И почнах да тренирам от януари. Да. От януари до снимането ми на видеоклипа на Алисия. Там всички видях, че има много голяма разлика. И бях много доволен, просто след клипа имах повече участие, повече работа и ми е натоварено така, че през деня спа и нямах време да съчетам и бях спрял 2 месеца. И той мога да каже, 2 месеца имаш ли обрат голям. Чух, че плаче всеки ден, от болка горях, едва те преживях. Не аз, а ти и
храната е много важна, но не е всичко до храненето. Наистина трябва си спорт. Много е важно кой те тренира, как те тренира. Защото сме свидетели на много хора, които тренират по 2-3 години във фитнеса и нямат никакви резултати. В днешно време има всякакви инструктори и примерно, както се нарича в нашите среди, дилъри на стероиди. Ние не целиме това. Ние с този спорт, примерно с кросфита, целиме натурални резултати, без никакви добавки, без никакви просто правилно храна, но много тежки тренировки. Както виждате, за време, без почивка, кръгови и тежки упражнения. Доста е тежко. Някой път направо ми се ревал. Но не пробваш и да пееш докато тренираш? Искал съм направо. Някой път, като сме самички, си пускаме нашата музика и тренираме яко. Даже имаме едно приятелче тук, където танцува. Да. Яко. Забавляваме. След главно вечерно време, в фитнеса, като остане само наши хора, да, пускаме чалга и се забавляваме помежду друго. И така ще взето. Значи, ние не искаме, пак казвам, аз нали, няма да споменавам имена. Дори приятели и колеги дори вече, мога да направя тяло, особено аз както съм тренирал, той знае, 5 години професионално. Той има основа, и си имам основата с стероиди, да. Тогава съм много хора и с тебе сме си говорили на тази тема, че стероидите мен ме прецакаха, дето се казва. Така че, защото бях малък на 17-18 години. Но ако искам да влеза във форма в момента, горе-долу за два месеца, ако взема химия, ще има много добри резултати, но не е това целта. Важното е, че показваме на нашите зрители, че Ангел се труди, освен че пее и активно работи, за да изглежда добре. С какво ще е лятото, така ще ги разбиеш всичко? Еми, много хора изкараха песни в момента и аз трябваше също да изкарвам юли месец. Но реших да го отложа и за първи път да изкараме нещо с нашата фирма, с моите продуценти, август месец. Края на август. Имам 3 готови парчета записани, направени. Просто изчакваме момента, даже съм... Значи искам за август да си като струна за новите, да, песни. Тренираме, между другото сега други ден заминавам на морето, че имам доста работа там участие. За август обещаваш. И... Той ми е направил, обещавам, е, той ми е направил апостолчо програма, където си продължавам да спортувам на морето без него, поне 16-17 дена. Плуване, спорт и новия клип се връщам, правиме го и с него съм, на него съм обещал, че него ще имаш такова тяло. Е, така е, фитнес инструктора, натурално. Сега ме гледай колко съм щастлив, добре съм да и няма да се извиня. Ей ти, на те, не ти отива, с мен да си щастлива, плачи сега.